се нещо се къса. Почват сигурно да ги пращат. Ударя до него. Браво, бе! Браво, Тос. До него бързо. Стърваха го. Това е тия големи. Къде трябва да сме? Кой слуша? Виж как тича. Кой слуша? Бавно е! Браво, Викторе. Браво. Давай бързо! Бутай напред! Бутай напред! Браво! Охо. Питам, човек, ще я вземеш. Дай, ще я вземеш, после пак ще ти. А това след. Седеше много. Браво! Давай, ще я вземеш. Браво! Дай, бутай сам! Бягай, Викторе. Бутай сам! Браво, пак! Браво! Викторе, трябва да влезем там и умор. Аре, довиде, къде искаш, бе? Бождаре е плътно до него. Браво! Бошка, ти си. Тримата. Браво. Браво. Браво, запай. Браво. Синьо тъч. Синьо тъч, вите, ела да искаш. Давай, Мите. Давай, бърз си. Сложи цялото. Браво, бе. Их, само. Браво, Виктор. Давай се. Ти ги правят, бе. Браво. Ти с Бождаре. Бождаре. Пак. Браво. Добре, Бождаре. Ясно. Върни се, Бождаре. Дай назад. Викторе, давай. Вите, отивай. Браво. Браво, с това се въртя бързо. Браво. Браво. Сам. Атас, помагай. Браво. Браво. Отивай, завършвай. Аз завършвам. Браво, Мите. Главата трябва да е горе. Чакай. Хайде, драй. Пусти му. Браво. Взе. Удрай. Браво, Ивчо.
Удар, бе. Ивчо. Айде, Крис. Айде. Браво, Ивчо, браво. Да, Мите. Айде, завършвай. Браво, Мите. Браво, Мите. Другия път ще стане, Мите, дай. Айде, Мите. Всеки човек! Мито! Да минем. Браво. Браво! Още напред! Браво! Браво. Марте, изглед там ще тебе излиза да мога да спасяваш ъгъла. Но така и два ъгъла си широко отворен. Ей, двама на единствени не мога да го преодолеете 4 пъти. Не ви бързаш това там. Отвори сега да получиш, ти да дойде Айде, да ми. получиш. Тръгвай, Мартин. Кой иска? Да мине, бе. Браво, Крис. Браво, Крис. Ритнаха. Ударе, браво. Марти, не бързай се. Браво, Боре. Бой, бай. Не бързай сега, не бързай. Прецени ситуацията, не да бързай. Мите, влез в центъра. Мартине, малко отвори. Айде, пусни играй. Отвори му пак да му искаш. Времето не добрае се. Двама на един. Браво. Айде, виждай, Коте. Браво. Коте иска. Видиш, що бързаш. Да я сбъркаш. Бавно е! Преди малко това говорихме! Боре, бягаме. няма да стане. Браво, Боре. Айде, двама. Трима на един. Моби остана отпред! Айде! Боре, помагай! Ивчо! Браво, Боре! Давай ще я вземеш смело, пак си! Браво! О, Боре, тирай. Боре, гърба. Мите, приборът са двама. Сам си! Моби слез! Мито! Браво! Браво, Бутей! Давай, Мите! давай, сам! Сам! Охо. Мите! Гледай ти топката, отзад човека е сам. Едно и също. Слушайте, бе, мисли, бе. Да си бягали по тези фланкове. Вътре кой ще влезе? Браво! Тръгвай! Горе, гледай! Десно! Дай Коте! Браво, Коте! Ама там по-леко! Чакай, убийствено. И няма тренировка, няма. Сам! Горе, стъпай! Бутей, Бутей, бързо! Тя събирай! Търси място отпред! Айде, Боре, спокойно! Боре, спокойно, бе! Да, завършвай се. Ниско бие! Дай, Коте! Не се пази, бе, Коте! 50 метра зона! Дай да си я вземеш! Айде. Браво, Мите.
бързай. Пусти си, ако трябва да се цена. Пак с него. Идете, човека ти е зад теб. Мартине! Смяна, Малке, Митко и Боби. Какво няма сам, че се едно се дава към нас, като се отграва на Ти я бъдат, това е машина, пред преди. Сам се вкара. Иди бе, Марти бе! Дама. Пак, бързо. Браво, Мите. Браво, Мите. Пускай да. Давай да върви, давай, пас по-бързо да върви. Коцай не коцай. Браво. Браво, Боре, пак. Браво, Боре. След себе си отстъпай. Боре, че го настигни. Виктор, фащаш се. Спокойно и бързо. Коцай гърба сам. Ей, след. Мите, до никой не си, Витко. Пази някой. И той Марти Рабаджийски, мисли. Да се бързо, без фаул. Без фаул. Добре. Средата някой ще виде. Боре. Никой не пази. Артичо, никой. Среща и няма да излезе един човек да среща и гледа топ. Къде топ присъства? Излез, Боре, излез! Няма. Слушаме всички. Борето беше най-близо. Има човек, който може да бие удар, че ще спим. И веднага отиваме и срещаме. Главата Рабаджийски пак те долу. Дълга. И браво, Боре. Най-дългата. Витко отстъпи последния. Горе. Коцай, коцай. Кой? Борите пак риташ. Дама. Браво, бе, ай сино. Браво, браво. Много яка.